По повод Деня на независимостта на България в посолството в Лондон се събраха стотици гости. Десетки участници от 4 танцови състава се включиха в специалното събитие и в духа на празника изнесоха 4-часова програма. Всичките репетират редовно в частно наети зали с цял Лондон, като освен българи, интерес към нашия фолклор има и от страна на британци, но и на хора от Европа, Америка и Азия. Организаторът на събитието Марина Иванова обяви, че има план в бъдеще да се създаде организация, която да търси подпомагане на съставите на острова. Още в края на ноември тази година предстои фестивал на българското хоро, който ще доведе в Лондон състави от Канада, Съединените щати, Испания и Гърция. Освен към българските народни танци, огромно е вниманието и към музикалните инструменти и специалитетите на българската традиционна кухня. На тържеството в посолството беше и народната певица Гуна Иванова, чийто глас накара да унемеят хора от всички националности. Тези събития не носят печалба, но целта е запазване на българската култура и популяризирането на традиционните български танци.